Една гореща августовска нощ, един куршум и един от най-влиятелните хора в българския андерграунд пада мъртъв. Днес ще разкажем историята на Георги Илиев и ще се опитаме да отговорим на въпроса: кой го уби? Георги Илиев е роден през 1966 година. Кариерата му започва не в подземния свят, а на тепиха, като състезател по борба. Но съдбата го води в друга посока. След убийството на брат му, Васил Илиев, през 1995 година, Георги поема управлението на ВИС-2. Официално се занимава с охранителна дейност, строителство, бизнес с заведения и дори става собственик на футболния клуб Локомотив Пловдив. Луксозен начин на живот, скъпи коли, вили, контакти с елита. Георги Илиев е знаково име на прехода в България. Нощен клуб Буда бар в Слънчев бряг, около 22 часа и 30 минути. Георги Илиев е в компанията на приятели и своята охрана. Атмосферата е спокойна, но в един миг всичко се променя. Един единствен изстрел, снайперска пушка, куршум, който попада право в сърцето. Всичко приключва за секунди. Настъпва хаос. Охраната се хвърля да търси стрелеца, но напразно. Когато полицията пристига, започват догадки и въпроси. Кой би искал смъртта на Георги Илиев? Пушката Аншуц 22 калибър, с която е бил застрелян, се съхранява в МВР. След смъртта му започват множество теории. Една от тях е свързана с руските и сръбските криминални среди. Възможно ли е да е имал конфликт, който му е коствал живота? Друга версия е вътрешно разчистване на сметки в българския андерграунд. Опасен бизнес, където предателството не остава ненаказано. Някои вярват, че дори държавните служби може да са решили да сложат край на могъществото му. А може би става въпрос за личен враг. Сделки, завист, предателство. Кое от тях стои зад куршума? След смъртта му, ВИС-2 постепенно се разпада. Империята на Георги Илиев остава в миналото, но легендата за него живее и до днес. За някой той е бил безмилостен бос, за други – харизматичен лидер. Един въпрос обаче остава. Кой спечели най-много от смъртта му? Истината за смъртта на Георги Илиев остава загадка. Въпросът е отворен. Кой спечели най-много от неговата смърт? Споделете вашето мнение в коментарите.